Здравейте, патрулите или чат топ, ние сме Play The Game TV, аз съм Ванко Бой 7, тук до мен е Crash Games BG. Здрасте. И това е 12-ти епизод на Кариер Муда ни втори сезон с Дуна в Русе. Да. Вече сме във втората си, в разделението на две седмици и ние сме в първата седмица. Да. Ето, трети сме в класирането, с 9 точки по-малко от първия Лудогорец. И 7. С 7 под ЦСКА. Да, и имаме матч с Литекс. Които са четвърти. Да, за този епизод ни предстоят също и реванша с Пирин. Реванша с Пирин, след като загубихме с 1-0 като гост. Това е матч, мисля, че четвърфиналите на Купата на България. И матч ЦСК. Да, ще бъде интересно. Чудесна програма имаме просто. Направо. Е, то ще има разменение, ако бим Пирин за Купата и ще така, да се видим в стадиона. До скоро! Добре дошли, не знам кой кръг. Най-втори кръг от втората се, от първата седмица. Няма си да представя, Литекс не гостуват, трябва да ги бием. Те са четвърти, мисля, че на една точка от нас. Не съм сега сигурен. Ще видим. Зеки ще е за класирането. Трябва да чакаме 2 години, докато видим. Ние сме Мартин Тайлър и Алан Смит. Определено. Алан голмайстор беше преди, сега коментатор стана много силен. Еми, какво направим? И Джазуа. Българин. Да, Джазуа. Джазуа, лоа. Те, аре, виждате бе, потната му тениска. Да. Виждате шесицата руския. Това е ага. Добре, може и ячката да е. С черните ръкавици като доктор. Оф, и най-обвратителния съдя. Да, Цветан Кръстев. Направо супер бомба сме. Виждате става. Имаме няколко промени. Цецо Гецов е титуляр. Да, игра... и Стамен Статев. Играчите ни са доста поизморени. И те са титуляри. Да, и затова има смени. Да, две, чакаме. Смени, защото нямаме толкова играчи. Вали, ще бъде гадно. 6 гола за Тенса. От тя. Ето и състава на Литекс. Никой не ми е познат. Не бъде искам Попов, съм. Дървото. Да. И... начало, да, добре, че ни показаха. Ни показаха, само да чакахме. Цецо Петров. Центрене. Центрене, Цецо Петров! 1-0 за Дума! Браво, браво, браво. 1-0 за Дума, Цецо Петров. Браво, момчета. Невероятно. Добре сме на корнерите, това се забелязва. Виждате, двама защити, ако успяха да вкарат гол. Да, това се забелязва, добре сме на корнерите. Главното е централно защитите, да вкарат гол. Дисподов! Да, Иван Кирил, шуден спасяване, какъв пропуск после на Дисподов. И в крайна сметка, от невероятно игра на Кирилов. Петров. Шуден спасяване на Кирилов. Пас, Том! Вратаря ни, мама! Иван Кирилов, добро излизане! Какво става там? Руския! Руския с невероятна намеса! Браво, руски, браво! Руския с чудесна намеса тук и край на първото по време. 1-0 за Дунав срещу Литек. Много откачено първо по време. Да, направо, кога да ви кажа? Смяна. Антон Недялков на място на Берберович. О, не! О, не! Жуков. О, не! Това е го! Манол бележи. 90-та Литек се сравнява Дунав. 1-1. Не, каква моя грешка. 1-1. Край на матча 1-1 срещу Литекс, Дунав Русе, Литекс. Разочароващо. Накрая ни вкараха. Накрая се изложих аз. Красимир Петров, играш на матч с 8-1 оценка. Ще спорим, руския беше. Но виждате, матча беше равностоен 4. ЦСК губи от Левски с 2-1. Лудогорец бие Беро е 2-0. Това е добре, че ЦСК губи матча си. След като те са пред нас. Ама и Левски са пред нас. Player Slimming International Duties. Пресконференция. Трябва да мотивираме играчите за този реванш. Да, трябва ни победа. Много ли са пречи тук от Иван Димитров и Ангел Ангелов. Иван Димитров, който всъщност искаш да напуска, но в крайна сметка се оправил. Найде Минчев е оправен вече, не е контузен. А, картон не е контузия. Ще го оправим после. Ще го оправим после. Дайте сега да прескочим до мача. Добре. Да видим. Реванша срещу Пирин, който е на наш стадион, който ще значи, че трябва да ги бием 2-0. Мисля, че. Да, поне 2-0 ни трябва, за да продължим и ще се видим от стадиона. До скоро. И добре дошли на реванша на... за Купата на България. Купата на България, четвъртфинала. Да, Пирин на наш стадион трябва да спечелим много важен матч. Много важен матч за нас, за участието ни напред за Купата на България.
Да, поне в... да спечелим един трофей, ако не спечелим първенството. В последните два матча се излагаме загуба от Пирин и равенство срещу Литекс. Последната Литекс... минута. Да, определено не е добре. Гецов, който имаш някакви проблеми в края Гецов на за мача. Стойчев. Стойчев. Трене Стойчев! Стойчев! Четвърта минута, 1-0, доста бързо. Днес начало за това. Не знам дали това, този просто ако така свърши мача, да е 1-0, дали не стига. Не, ще играем продължение и доспи. Значи не трябва още един гол и доста бърз гол, да, в четвърта минута. Васил Колев. Пас. Добро подаване за Иван Иванов. Иван Иванов! О, каква греда на Иван Иванов! Греда, господи, господи. Чудесно избухване тук на Иван Иванов, вижте спринта само. Обръщане, но може би малко не достигна. Гредата оцели. Дори корнер няма. И края на първата част. Резултата е 1-0, но това в крайна сметка не ни стига за продължение. Да, това е за продължение и доспия, няма да е добре да играем 120 минути. И като кое ти, че играчите от сега са изморени. Да, край на матча, край на 10 минути, един на един. Време за продължение. И продължение ще гледаме тук на... Играчите ни изобщо, изобщо, вижте, изобщо. Вижте, Иван Иванов и Петров на не са добре, имаме 4 изстрела, 4 точни, те нямат нито един изстрел. И да, накрая могат да ни бият. Побед за нас, но ни трябва поне още един гол. Тук пас! Димитров, няма да! Димитров, Димитров! Балано! Продължава! Балано! Не се знае, трябва да внимаваме. Балано! Ето Димитров бележи! Ето че най-накрая бележим, следия крак. Но трябва да се види какъв пас на Русия към Диски Димитров, мислях, че има засана. Да, но сега трябва да гледам само да не получим гол. Край! Край на първите 15 минути, вторите 15 следват. Добре, дайте ни сменим. ССК Бистър Рейзен. Добре, изчакайте само, вижте ни играчите. Вижте Васил Колев, как се иска след, как се иска след една седмица да играем друг матч? И свири, свири! Край на матча! Yes! Дунав елиминира Пирин, Гоце Ячев. След бера с 2 на 0, доста тежка. Най-епичният матч е вър. Да, и продължаваме напред за купата на България. Но това доста жертви за това. До полуфинал. Литекс размазва Славия, ЦСК разбива... Локото, Локо Пловдив. И получаваме и пари, дет ни ги използваме. Добре, доста седмици бяха, ама... Мача се сека. Защо, човек? И просто сме предсакани, що ще играме срещу най-подкупения отбор. Мълчи, бе. Така е, защото видя как ни биха ЦСК. Мълчи, бе. Вижте ни само календара. Два мача, три мача с ЦСК, два с Лудогорец. Два с Локо Пловдив. То месец е много лек. Да, вижте, три мача с чорбата. Четири даже. Ай! Лошо да ми стане чак. Четири мача. И да, това е май третия епизод. А, третия матч за епизода. Да, третия матч, дерби с ССК. Да, да ги бием, аре. И ще се видим в стадион. И добре, дошли на третия кръг от първата седмица, пълната простия. Да. Гостувам на стадион Българска, Българска армия. Да, да, ще играем срещу ЦСК. ЦСК 4 мача, 3 от които в един месец. Направо ще се спукаме. Два за полуфиналите за купата на България. И ЦСК биха локото 4 на 2, тече. А ние два бихме пирен. Кожа правим. Но хубавото е за нас, че поне играчите ни не са мъртви. Вече. Това има централа. Симеон Стойчев! Минди, Минди. Рай съм були из чиста тока. Минди, 20 000 пъти съм го казвал дори в кариерата ми. Минди просто е човека, който не може да се надскочи. Корнер тук за Дунав. Русев центрира. Центриране. Отразена топка. Стате! 1-0 за Дунав! Тук можеше да има засада. 1-0 за Дунав. 6-та мита на матча на Българска армия. Стамен Стате бележи за Дунав. Да, невероятен гол. Пак щяхме да направим едно от нашите пусти. Да, чудесен гол на Стамен Стате. И отново вкарваме рано. 6-та минута. Мовил. Мовил. Центране и това е гол. Бенитес. Бенитес кара от някъде. Един на един ЦСКА изравнява 31-та минута на матча Бенитес. Точно при центрането играчите не заспаха. Как става това? Да, просто Бенитес някак надскочи тук играчите. То беше Цецо Великов там, Такъв гол. Най-ниския ни защитник. Мача
Просто както съм казал и 20 000 пъти в кариерата си, Минди просто не може да бъде надскочен. Един на един ми оставят на ЦСКА и Дунав. Дунав до Минди, това категорично просто... Но просто успяха ЦСКА, успяха да се измъкнат просто чорбарите. Днески бия Лок Поди с 2 на 0. И това имаме матч срещу тях, но всъщност да видим... Само как сме в класирането. Да, точно това ще кажа. Класирането да видим как е. Което май не е много добре. Трети сме още с 48. Всъщност сме четвърти в първата седмица. И вече имаме шансове само за третото място. С две точки просто. Преди имахме шансове и за... И за второто, но след тези две равенства. За това ще трябва да гледаме да се съсредоточим да играем, да спечелим купата на България, която би трябвало да ни дава право на квалификации за Лига Европа. Да се надяваме, да. Или за също, шампионска беше, какво също, друго да видим. Да, тук определени са вече. ЦСКА. Кои ще играят? Литек ще играят с Бероя. И да видим и трите съобщения и да имаме... приключваме. Великов Уеджис Консърн. Естърди, Вихе, Цетелин Великов. Иска да му увеличим заплатата. Окей. Okay. И през конференция трябва вече. Да мотивираме нашите. Да, ще увеличим заплатата. Да, на Цецо. И това беше от 12 епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте, споделете, коментирайте. И до скоро.